Уважаеми госпожо председател, каквото и да си говорим днес, за съжаление става въпрос само за едно, а то е предстоящите избори в България и това, което колегите днес тук се опитаха да направят, е да направят изказвания, които утре да бъдат отразени в българския печат и да покажат тяхната активност, независимо от факта, че твърдят колко голяма чадър има над медиите и те не могат да се изказват. Но това е изключително срамно и позорно поведение, ние да представяме държавата си в такъв негативен аспект тук пред Европейския парламент, като явно много бързо забравихме кога, как и къде беше организираната престъпност в България, кои са нейните истински основоположници и по времето на управлението на кого спряха европейските фондове. Мога да ви кажа само, че по Оперативна програма „Транспорт” над 10 проекта бяха спрени по времето на управлението на Тройната коалиция. По ИСПА бяха спрени и беше замразено строителството на магистрала „Люлин”. Днес магистрала „Люлин” се движи, ние може всички да отидем и да минем по нея, да спестим време, влизайки в София. Не са ни спрени нито един от фондовете и както виждате, държавата се развива абсолютно планомерно и както е необходимо за една европейска страна. Днес дебатът, предизвикан от опозицията, за съжаление обаче, не доведе до нищо конкретно и нищо, което да може да решим, така че България наистина да получи едно по-добро развитие. Затова призовавам колегите от опозицията, нека да дадем правото на хората, които са в България, да дадат своя вот и да покажат за пореден път, мисля, че на вас ви е достатъчен, какво те искат, а ние просто бъдем конструктивни в своята работа. Благодаря ви. Onorevole Gurmai. Dear Commissioner, Vice President, colleagues, I feel empathy towards Bulgarian citizens because what we observe in Bulgaria for a while now sadly reminds me of what is happening in my country, Hungary.